Здравейте хора, аз съм Валя и днес играем в един сервер, който е мой. Да. Вижте, тук имаме кончета. Да. И вие, разбира се, може да играете в него. Всяка събота от 5 часа тук ще се провежда състезание. Да, който иска да участва, може да идва, нали? Знае. Тук е само един, нали? Така. Първо минаваме препятствията. Така. Тебе, който е освободил. Така. Така. Ха-ха, така ли ще се надбягваме ние? Кикики, кикирики, кикирики, кикирики. Дали ще успея? Уи! Едно. И ние започваме да се надбягваме кой първи ще стигне. И уипи! Аз съм много тъпа. Упс. Ако не тук. Никъде няма да излизаш. Хоч! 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 Добре, добре. Така. Абе, там има един кон. Как го затвори? Ах ти. Искам да мина. Да бия бунгерския кон. Бия кон. Как се пука да затворя този път? Така, добре, нека да си подготвим. Да, от 5 часа всяка събота ще ви чакам поне, нали, за 10 души, поне 2 души да са тук. Или да се наредят на опашка. Да. Добре, надявам се да ви харесал. Знам, че клипа беше кратък. Да.
Трябва да се внещи. Така, добре. Ти ще си тук. Така, надявам се хората да ви е харесало. Да, пак ви подсещам от 5 часа всяка събота. Не 5 сутринта, 5 вечерта. Да са тук един душ, един човек или поне няколко да се наредят на опашката. Да, ще правя втора, трета, четвърта част, докато не стана хубаво. Кои са в играта? Само аз. Окей. Щом съм само аз, надявам се да ви е харесало. До скоро и да, тук имаме много яки кончета. Дали да тепам? Не може да степат, може и да избягат. Добре, имам ли нещо по търка? Добре, само стрели. Надявам се самия клип да ви е харесал много. Да, моето конче е синьото. Да. Истина. Мисля, че стана хубав клипа. Да. И да, надявам се наистина да ви хареса. Да, ето тук. Вече имаме много хубави овца, които не могат да се тепят. Разберете. Да, не могат. Знаете, ако се чува скърцане, но то е от пръст. Ето. Упс. Знаете. Да. Надявам се да ви е харесало отново. И до скоро. Наистина, каквото ли ви трябва си пишете в коментарите. Да или не. Така. Само леко. Така да добавя. Че е хубаво. Да. До скоро! Бай! Да, бай! Те си ядат. Добре. Чао, чао! Чакам хора в знаете колко часа? 5 с другата събота. До скоро!